Е, какво, айде, чакай само още две касетки трябва, качи и тръгваме. Никъде няма да тръгваме, защото съм изключително горд днеска да ви представя една българска техника. И това не кое да е, а това е първия електрически български ван в света, който се прави в Русе, не от кой да е, а от Росен Даскалов. Оня пич, дето направи едни коли, дето биеше Поршетата, Фераритата, Корветите и всичко, сега направи автомобил за народа. Ето го отзад. Да не ни шуми, да не ни трещи, да не ни замръсява, да ни е еко и да ни изкарва кинти. Днес ще видиме и ще ви представя Ел Сити. Изключително съм гор, че е български продукт. Ел Сити е електромобил. Всъщност това е електрическо бусче, което се произвежда в Русе от тази година и може да си го закупи всеки един от нас. Кара се с Б, 4,55 е дълъг, с междуосие е около 3 метра, 2,09 е висок във високата си част, 2,03 е в ниската си част. Като имаме два варианта. Имаме с фургон, имаме и бордови, който може да го товариме отворено пикапче. Ако се чудиме къде се правят, правят се в Русе, защото имаше колебания за Румъния, за Германия и там имат бази, но се прави в България, в Русе. Да не забравяме, че Синкарс е фирма, която прави супер автомобили, щом са толкова добри в спорта, с лекота, да видим днес дали са пренесли, е в това нещо технология. Предно голямо, челно, леко извито стъкло, така че да виждаш абсолютно всички. Никаква предница и никаква муцуна, за да можеш да паркираш максимално. Истината е, че е симпатяга, много ме кефи. Искам да видите с какви фарове, пренесени от автомобилния спорт, разбира се. Лупи, мога да се каже дори и Angel Eyes. Голямо предно стъкло, чистачки, така че да покриват абсолютно целия джам. И не е толкова нисък, така че в градски условия да можеш да преминаваш чудесно, без никакъв проблем, защото знаем, че на електрическите, колкото по-нисък, толкова ни интересува челното съпротивление. Но тук челното съпротивление не ни вълнува, защото ние се движиме градско 50 и извън градско 80-90. Зависи. Имаме ниско разположена батерия, която е с 10 години пълна гаранция. Имаме шаси, което е подцинковано и е с 20 години гаранция. Предния мост не е задвижващ, единствено и само задно задвижване. Тук интересното е, че е изнесен адски много напред, така че да бъде абсолютно полезно за градски условия, за маневри и така че да се спести от обем. Интересно колко е тежък. Започвам от 1800 кг, което е адски леко за електрически бус. Това е гол. Оттам насетне според задната надстройка, дали ще бъде фургон или бордови, може да стигнем до 2100. Полезният товар е около 800 кг според настройката, което е абсолютно чудесно за градско. Кара се с Б. До 3,5 тона, което е супер за винетки, за икономия, за това къде може да влиза в градски условия. Така че, найс! Отзад, както казах, имаме задно задвижване. Интересното е, че отново имаме двойни големи вентилирани дискови спирачки, дори с два апарата. Едната е електрическата ръчна спирачка, ако може така да се нарече. Окачването така е конструирано, пренесено е малко от състезателните автомобили, за да може да бъде стабилен и лек за управление. Когато си правил бегачки и състезателни коли, ти е лесно после да направиш така, че да бъде хоп! Отваряме предния капак и да видим къде е мотор. Гледаме, няма мотор, има някакъв мотор. Това са ни чистачките. От тук проверяваме спирачна течност. Тук имаме течност за чистачки, дърпаме чистачката, сипваме и връщаме. А тук до него имаме казанче, това ни е за печката.
Какъв е мотора? Всъщност имаме батерия 62,2 кВт-часа с 10 години пълна гаранция. Зарежда се за около 7 часа според тарифата и напрежението, където сте се включили. Така, кое е особеното интересното? Почваме с математиката, защото с електрическите автомобили най-важното е това. Горе-долу за около 7 лева може да минеме 100 км. Това е по най-скъпия ток, по най-изхабения начин. Горе-долу струва около 2-3 лева, ако зареждаме нощно време и сме горе-долу на добри цени. Имаме 72 кВт мощност, горе-долу малко под 100 конски сили. Тук всичко е смятано не да е удобно и да му е готино на шофьора, а тук е сметнато да ти е икономично. Т.е. като го вземеш и го дадеш на фирмата да го карат, първо имаме максимална скорост от 80 км в час, така е направено, за да не може да има глоби. И имаш и бутон так, City Mode, 50 км в час. Не го мислиш. Караш си, даваш сега си, после не мога да кажеш, началник е ми без да искаме глобиха. Еми, да си цъкнал бутона, за да не те глобяват. Гледай какво нещо. Затваряме предния капак и отивам да видя какво става вътре, защото сега се почва дигитали, кибернетики, така че да ти е удобно, да ти е комфортно. Айде с картата са. Оп! То. Отваряме с бутона като на топалката, да видиш за какво става въпрос и ето, има emergency opening. Ако се наложи нещо, ти спре тока, да си дръпнеш, да си отвориш. 200 пала да влезеш, хоп, пазиш главата, достъпът е лесен и се качваш. Интересно е, че всъщност до лявото кръче ти е калника, но не е тясно, има достатъчно пространство. Вратата не се отваря на 90 градуса, ломбарник някой да я обърне, а има достатъчно място да влезеш. Хващаш дръжката и без да се притесняваш, блъскаш. Защо? Защото е специално изолирана цялата кабина, така че да пести и от топло, и от студено. Имаме печка, която да подгрява кабината и да регулираш градусите, което се прави от левия бутон. Това е тук на таблото. Имаме два над 10 инчови монитора. Това едното е мултимедията, другото всъщност е таблото на автомобила. Но да тръгнем отгоре надолу. Алкантара. Лимузина. Его е. Бараш да ти е мекичко. Прозорците са направени с плъзгачи, така че да няма машинки, които да се чупат, които да се износват и да се чудиш какво става и да губиш време и да се бавиш. Дръжчица и бутон за отваряне. Кефим. Осветление LED в двата края. Слизаме надолу, таблото голямо, духалките, които са наредени с две колони отпред и две колони отзад, мултимедия. Имаме мултимедия, която всъщност може да ни се върже към телефона, камера за задно виждане и навигация. Това, което ни е абсолютно необходимо. Между двете духалки е наредено скоростния лос. Така да се каже, врътка, която всъщност позиционираме. Паркинг, задна, нулева и драйв. От тук е климатика с охлаждането, а от лявата страна е печката, от която си регулираме температурите. Кефиме как работи всичко. Просто да върши работа и да бъде адекватно, икономично. Хайде сега да видим какво има на задната седалка. Както ви казах по-рано, имаме бордови, пикапче и имаме фургон. Отваряме. Като вратите имат ограничители, но може да откачим ограничителя и да отворим вратата изцяло. За всички, които ще работят с тая техника, едно от най-яките неща е, че искам да видите каква LED лента има за осветление на целия фургон и вътре не е тъмница. Размерите са точно 270 на 191 на 150. 8 кубически метра. Много ми харесва всяко нещо как има пенис. Осветление. Вътре да не го мислиш. Качваме се. И сега показвам, тъй като е много обешумена и направо вакуумирана кабината, когато са затворени прозорците, гледай, не мога да я затвориш.
Когато отворим прозореца с лекота. Хоп и готово. Хоп и готово. Затваряме прозореца, тогава блъскаме вратата малко. Палиме по двата начина. Или натискаме бутона, или с картата. Т.е. тия две неща са отделени. Едното си го носиш в джоба, другото борави с него, за да може, ако не дай си Боже да триеш нещо, да може да свърши работа. Ето го ключа. Хоп, слагаш картата и ниша на. Вече сме запалили. Daylight, автоматични фарове. Слагаме, разбира се, колана между 37 секунди отнема, без значение, че днеска трябва следващия се качиш 200 пъти, това ти пази живота. Директна. Сега отиваме и ще я пуснем първо на екомод. Айде. Тръгва бус с челното стъкло като на G-класа. Имаме рейндж 211 км от 265, изминали сме 27. Електрическа рейка, разбира се, волана по никакъв начин не ни тежи и се движиме. Електробусчето не е направено да е адски бързо като ускорение да скачаш и да се движиш. Идеята му на него е да доставяш да се движиш в градска среда абсолютно идеално, леко и икономично. Това, което усещаме и е предадено от състезателните автомобили, е окачването. Вози доста комфортно и е стабилен. Има леко накланяне, но в същото време го чувстваш, че те слуша. Не е уния ломбарници. Минаваме на City Mode и ето. Пълна газ, каквото и да правиме, 49 км в час. Това автоматично означава, че ние не се натоварваме и не мислиме дали ще превишиме скоростта. Движиме си се и нямаме притеснение за глоби, нямаме притеснение, фирмата ще плаща или че някой ще ти се кара. Оттам насетне минаваш в магистрала и имаме максимална скорост от 80 км в час. Нямаме силно и рязко ускорение, не че не могат да го направят и да го проектират. Разбира се, че могат. Но тук идеята да е плавно ускорението, така че не озад стоката да тумба-лумба и да се превърта и да пада. Имаме и специален мод, който е Power. Това означава, че той няма висока скорост, но когато дойде баир, да можем да го качим. Това ще е сметката. Малко по-скъп е, разбира се, от нормалните двигатели с вътрешно горене. Отваряме нашия регулатор Mobile BG и виждаме, че няма такава техника, поне на този етап. Защо? Защото може да си я купим от България. Ще има линк отдолу под видеото, така че да се свържете с... не с Росен Дъскалов, а с търговците, които искат да продават това нещо. Цената е около 109 000 лева. 109 000 лева, ще кажат, леле, как за бус. Айде сега да почваме обаче да смятаме. 109 000 лева за бус, който няма годишни разходи, освен, дето се казва, да си смените гумите. Поддръжката е в България, от каквото има нужда, може да се апдейтне някой софтуер. Всичко друго работи. Ето, качването през легналия полицай е ОК. 7 лева на 100 км. Разликата, че при 13 на 100 за един бус градско, горе-долу е, некои ще кажа, мога да харчи 10, супер, ама това мога да харчи и 5, мога да харчи и 4, мога да го зареждаш някъде и абсолютно безплатно, така че да не харчиш абсолютно нищо. Така че го сметаме на най-скъпото. 7 лева, другото е 13 на 100 по 3 лева, горе-долу са около 40 лева на 100 км градско, тук има около 7. Значи разликата ни е 33 лева на 100 км. Това означава, че ако работиме този месец 25 дни, къде отиват нещата? Над 700 лева ще спестяваме на месец само от гориво при 100 км на ден. Ами ако са повече, айде сега да си направим план за следващите 10 години. Защото тук масла, филтри, майстори, нерви, ядосваници, кое кога ще стане. Много бъде вредно, бе. С кова лекота се кара. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, бричка.com, Facebook, Instagram. Влизайте във всички брички, за да гледате кога и къде са мероприятията на календара и да си оставите мнението отдолу за техниката. Изключително горд съм, че това създание е българско, че е направено от човек, който е правил супер автомобили, които бият поршетата,
и ги е пренесъл на улицата. А не като спортист, а към нещо, което да ни бъде полезно, да махнат уния чадилници, да махнат уния шумове, дет ни трескат и ни гърмат. А ето, да спестиш пари, да ти изкара пари и да е от България. Ай, чао, отивам да се воза, нещо да пренеса. То винаги като имаш някоя приятелка, ще свършиш работа. Отделно, ще фанеш някоя фирма, нещо, да им прекараш, па те ще ядат някой лев и ще изкараш. Ще спестиш, от кое? Икономия. Его, слънцето сега пече. Его, зарежда се. Чакай, чакай, гледай са, гледай са. Двойни амортисьори отпред. Двойни амортисьори отзад. И носачи. То като гегата, бе. Като една гегата с къпата на квадрата. Плюс AFC и Traction Control. Това е ABS-че. Сериозна работа.